Първо искам да благодаря за поканата. Аз се казвам Любомир Цанков, докторант от УниВИТ История и археология. Днешната тема, която ще разглеждаме, е доста нишова, но за късноантичния легионер, който всъщност остава в сянка на фона на масовата култура, която се разпростира за легионерите от Принципата и Републиката. И късноантичният легионер от късна античност остава сякаш неглижиран и в повечето хора не са наясно всъщност как изглежда, какво е било въоръжението и че те също са били тук на Балканите, включително и днешните български земи. Сега ще прочета един доклад, към него има снимки, за съжаление не мога да ви покажа, но се изкушавах дали да донеса някакви оръжия да ви покажа, защото имам реплики на такива. Но този път просто, за съжаление, няма да мога да ви покажа. При бъдещи някакви лекции евентуално мога да донеса. Защото аз самия съм член на Сдружение за късноантични реконструкции Most Meurum UPS Сърдице от София. И така. Римската армия в дългата си история търпи промени, чиято цел е да отговори адекватно на многобройните противници, с които се сблъсква империята. Периода на принципата може да се характеризира като римското надмощие над своите варварски противници. Римското оръжие с лекота отблъска опитите за варварски набези, а този дълъг период от около 2 века остава в изворите като разцвет на Римската империя. За съжаление, този мирен и богат период отминава с кризата от 3 век, когато империята се разцепва и за малко не рухва завинаги. Империята не само, че преодолява тази дълбока криза, но излиза и по-силна с обновена армия, която се увеличава. Старият познат легионер от Принципата остава в миналото, настъпило е времето на новия легионер, този от късна античност, една нова и по-прецизна машина за убиване. С това изследване ще разгледаме въоръжението и облеклото на римски легионер от 4-5 век, прероден след кървавия 3 век. При Константин Велики вече е налице обновената римска армия, включително тежко въоръжена пехота, която е претърпяла за последно промяна при Диоклециан. Появата на нови противници по източните граници е една от причините за еволюцията в римското въоръжение и облекло на легионер от началото на 4 век. Става дума за най-могъщия съсед на Рим Сасанидски Иран. Сасанидска династия са наследник на Парското царство, разбило при Кана легионите на Крас няколко века по-рано. Както партите и сасанидите използват основно конница, лека и тежка, срещата между тежко въоръжените катафракти и римските легионери често е съпроводено с големи сражения. Римляните осъзнават преимуществото от използване на тежка конница, като създават собствена тежка. Но те никога не се отказват от тежката пехота, която продължава да бъде ядрото на римската армия. С какво един легионер от 4-5 век се различава от своите предшественици на бойното поле? На първо място е промяната в въоръжението. Имаме бойния строй и стратегия. Гъстият строй предпазва едновременно войниците и осигурява маневреност. Но ако през Принципата имаме познатата костенурка, през 4 век римските легионери се пазват с стеночни щитове. Но защо? Старият известен щит, познат като скутум, е елипсовиден, а късноантичният легионер от 4 век използва големи кръгли щитове. Не е много ясно дали са били плоски или изпъкнали. Това, което е ясно, че осигуряват много добра защита, ако войника знае как да си служи с него. Големите кръгли щитове на римляните служат освен за предпазване и за нанасяне на удари с кръгло метално парче в средата, наречено умбо. То също предпазва ръката от удари. Кръглите щитове се изработват от дърво, което се покрива с кожа и се украсява. Информация за украсите на щитовете откриваме в средновековното копие на късноантичния ръкопис Notitia Dignitatum, която за щастие има и онлайн. Щитовете не са изработени от метал, както се тълпява погрешно от филмите. Има случаи, при които се покриват с метални листове, но изцяло от метал не. Имаме ли някакви археологически находки на късноантичен щит и знаем ли как се носи? Всъщност имаме 2 находки. Едната е на все още използваният скутум, открит в Дура Европус, Сирия, датиран от средата на 3 век. Другият е точно споменатият кръгъл щит, открит в Северна Африка, датиран от 4 век.
Както в предходния период, легионера разчита на човека до него, пазвайки го с огромния си щит, но освен това легионерът от късна античност има и други защити. Облеклото на римски легионер от 4 век е доста по-сложно в сравнение с предшествениците си, но и доста по-варварско. Войникът носи долна туника, позната като камисия, с тесни ръкави, изработени от лен. Върху нея носи туника маниката с дълги тесни ръкави, които могат да бъдат с цепки под мишниците, чиято цел е при нужда да се завързва за гърба. Римската армия използва за нуждата си основно вълнени платове, изработвани специализирани работилници. За наша гордост такава е имало в Кабиле, Ямболско. В този период римските войници носят елемент, който в повечето случаи е непознат за легионерите от предходните векове. Това са панталоните, които се смятат за варварска дреха. Те се носят от легионерите, но много по-малко, отколкото през 4 век. А и тяхната кройка се различава, които през късна античност завършват с те наречени чорапчета. Така се нарича. Върху туниката легионерът носи задължителна текстилна броня, позната с няколко имена. Субермалис или турокомах от гръцки. Това представлява дебел дрех от няколко пласта вълна или филц, която има за цел да предпазва войника от нараняване или защита на шията от броня. Субермалис се предпазва от студ, жега и всякакви климатични колебания. Тя е ефтин вариант на броня, носена от всички войници, по-специално тези, които нямат възможност да си закупят ризница. Благодарение на скулптурни доказателства разбираме, че има няколко варианта с ръкави до лактите, без снабдени с теруги. Теругите това са ленти, които се пришиват долу в торса или на самите ръкави. Освен писмени сведения и скулптурни, нямаме оцелели находки на Субермалис, което би било много полезно за доброто разбиране на тази важна част от защитното облекло на римските войници. Разбира се, стигаме до още по-сериозната защита. Римският войник е защитен с плетена ризница, носена от всякакви народи и вариации. Оцелелите находки на ризници, лорика, хамата от периода дават основания да твърдим, че те са два типа с плоски хълки и прости кръгли, които са нитовани. Нитовете създават допълнителна здравина на ризницата, която се изработва бавно. Освен ризница, римляните познават и люспеста броня, позната като лорика скуамата. Тя осигурява доста по-добра защита от ризницата. През периода на доминат отдавна не се ползва лорика сегментата, която е относително скъпа, неудобна за носене и трудна за поправяне. Бронята или ризница е пристегната с червен кожен колан сингулум. На него се носят киси, чантички и всякакъв войнишки инвентар, който е в помощ на легионера. Военният колан сингулум или тая и плащът, който носят сагум, имат много важно символично значение. Носенето им означава, че са част от армията. Те са забранени за носене от цивилни, които носят друг тип плащове и колани. Ръката, която не държи щита, дясната е защитена с метален ръкав, съставен от метални пластини, маниката. Тя защитава ръката от китката, докъдето започва ризницата или бронята. Главата е защитена от член в този период. Има различни членове, като започваме от член тип интерциза 1, бурч касъл или шпангелхелм. Има и офицерски като този от Беркасово или подобен от находка от Будапеща. Те се изработват от няколко метални парчета, снабдени с натилници, набузници и наносник, ако има, защото интерцизата няма. Под шлемовете войникът носи специална текстилна шапчица, позната като подшлемник. Нещо, което никога не се представя в филмите, а всъщност идеята на тази част от облеклото е да не се убива или ако шлема е прекалено голям, да пасне. Краката са защитени с метални наколенки, които се слагат върху те наречените ленти от плат на вой. Тяхната цел е да държат неподвижно на коленките и да не мърдат, причинявайки дискомфорт на войника или при стягане на глезена. Римският легионер от 4 век разполага с разнообразни оръжия. Основното му оръжие е дългия меч, използван отначало само от конница спата. Спатата се оказва много по-ефективно оръжие от добре познатият гладус, заради начинът му на употреба. Откривани са различни типове спати, дори на територията на България. Има открити в днешна Силистра. Вегеций споменава и за по-къси спати, познати с името семиспати, т.е. половин спати. Все още нямаме открити находки на такива от 4 век.
Спатите се закрепват с друг клан, който минава диагонално на торса. За разлика от своите предшественици, късноантичният легионер не използва кама подобно на пугиото. Има отделни находки от Иберийския полуостров на кама, която се използва през 4 век, но това са спорадични находки. Археологическите находки говорят друго, а то е, че се използва обикновен нож, който има няколко употреби. Друго важно оръжие е дълго копие, което за разлика от пилума е за мушкане. Копията са били осветявани с бои, за което знаем от запазени стенописи и мозайки. Дългото копие се оказва незаменимо оръжие при гъстия строй и може да отблъсне дори най-страховитите противници, когато се използват умели войни. Римските легионери имат и специално въоръжение, което им позволява да атакуват на големи разстояния, държейки противниците далеч. Тези оръжия обикновено са добре познатият лък със стрели, който изисква сериозна отдаденост, за да може да се ползва правилно. Друго подобно оръжие, но много по-лесно за употреба е арбалет. Вегеций споменава за арбалет, като се позовава на легион, строен в боен ред, и част от войниците носят манобалиста и аркобалиста, които се превеждат като катапулти и арбалети. Аркобалистата е плод на векове развитие на римските стрелкови оръжия и показват сериозни инженерни способности. Вегеций прави разлика в своя труд между скорпионите и манобалистите. В периода на 5 век имаме само два релефа, които се осъществяват с арбалети, намиращи се в Пил и Солиняк сюр Луар в днешна Франция. Освен тези два релефа нямаме никакви други скулптурни доказателства за използването на арбалети през късна античност. На пръв поглед те изглеждат грубовати, но те позволяват бързо зареждане и изстрелване на страни. Аркобалистите се нарича торсионна, защото се зарежда опряна в торса, изтеглики тетивата назад. Аркобалистът има и приспособление, което позволява на тетивата да се опънат и постоянно и стрелата да е готова за изстрелване. Още едно от оръжията, част от сериозният римски арсенал, са чудноватите стрели тип дартс, пломбати, които имат по средата метално ловно точе. Части от пломбати се откриват из цялата територия на Римската империя, включително и в България. Понякога са трудни за идентифициране и погрешно се обявяват като върхове от стрели. Пломбатите се използват в началната фаза на битката, изстрелвани заедно с стрели от лъкове и камъни от прашки. Всеки легионер разполага с няколко бройки, които се научава да хвърля правилно. Необходимо е също младите войници да се упражняват в хвърляне на ловни копия, които са известни под името матио барбули. Те обикновено носят по 5 матио барбули, поставени в щитовете им, и когато ги хвърлят в подходящ момент, изглежда, че те почти заместват службата на стрелци, макар че са въоръжени с щитове. При умело хвърляне в комбинация с голяма бройка, пломбатите могат да нанесат сериозно поражение на противник от армия. Пробиват дори щитове, както и ризници. Цялото това въоръжение изисква всекидневни тренировки, за да може един легионер да бъде ефикасен. Периодът на късна античност е изпълнен с превратности и кризи, които налагат използването на големи военни ресурси в сравнение с предходните периоди. Късно античният легионер, като част от римската армия, разполага с първокласно въоръжение и екипировка, която му позволява да отблъскат теоретично своите противници. В действителност през късна античност противниците на империята са много по-мощни, въоръжени също с толкова добро оръжие. Разликите между варвари и римляни понякога са само в езика и религията. Бойните качества са доказани при германските племена, най-вече готите. Самите готи стават силна част от римската армия, включително като гвардейци на императорите. Сребърен мисориум блюдо, открито в днешна Испания, с изобразени от император Теодосий, Аркадий и Хонорий, изобразяват и готски гвардейци. Като част от римската армия заради статута си на федерати, те автоматично се превръщат в римляни, получавайки всички блага на римската армия, включително и въоръжението. Затова през късна античност разликата между варварското и римското въоръжение почти изчезва. Благодаря за вниманието.